Здравейте всички, които ме гледате, аз съм M325 и този път не съм с Лазер в сървъра, ами съм с Фолзазер. Ай сега какво ще показвам? Значи тук го направихме, за да покажем какво ново сме направили, докато не съм снимал. Ето за И Лазер пише в чата здравейте от Лазер Тупс, който в момента просто го няма никъде. Просто е тук. Да. Ето сега виждате тук моята конструкция. Аз се завърших. И сам самичък я направих за около 20 минути. Цяло. Така. Ето го прасето Пешо. И вижте моя пич с цайси. Ето го пича с цайси. С голям нос, с златни зъби, с брекети. Вижте го е. Вижте го е. Как само да не го снимам. Ето. Това е Чичо Ендерман. Това е Чичо Херобрайн. Това е Чичо Херобрайн. Ти си млад Херобрайн. Който буквално беше пълен с мозък. Ти си млад Херобрайн. Разбра ли ма? Да, млад Херобрайн си. Да, и сега тук аз студията, които прави епизодите на Minecraft TV. Не чупи. Аз не чупа, аз оправя. Нещо така. Чакай, гледай сега. Гледай сега. Сега слагам по един син. И това стоя на Minecraft TV. И тук до кухнята на Вен за 2000. Така, това беше някаква пастайчка. И другата стая на кухнята на Вен за 2000, която има подобрения за следващите епизоди. Не са кой знае колко яки подобрения. О, вау! Ако изключи си звука на Майнкрафт. Окей. Готово. На малко густаме на 12 минути. Няма да усъчня. Така. Да, пиши ми в чата. Това го казвам брат на Лазер Тупс, който е Вен за 2000. Не, това е самия Лазер Тупс. Ето го и прасето Пешо. Това е прасето, което Лазер Тупс вижте как се прави и моя пич с цайси. Абе хора, вижте как се прави такова прасе. Чакай малко. Няма да сложа блоко. Факт. Много ладно. Вижте го, якото прасе. Ето така се прави прасе. Ето така се прави Ендърман. Ендърманчето. Чай сега. И става между другото супер. Този Ендърман става за супер PvP арена, между другото. Защо? Защото лично аз съм събил на главата на Ендърмана и ти кажа много яка PvP арена. Вижте го то ненормални пуши 3 цигари наведнъж. Мани тази цигара. Чакай малко. Да. Лазер Тупс ще джойне всеки момент. Трябва. Ще джойне всеки момент онора на сървъра. Аз съм админа. Аз съм co-owner. Онора ще джойне всеки момент. Айде де! Онора, джойни де! Ето го с цигарата, пича.
Не. Той пак качва клип. Да. Виж го, Гого. Цигарата е тук от фаса, малко ми е останало, чай да го стъпиш. Мани тази цигарка на твоя пич зайси. Бе, остави я, бе! Остави я. Що да му Отивам на остава? Марълборото. Приятно е за здравето му. Той трябва да Той живее. циганин и без това. Де циганин? На кой би му потрябва един циганин? Това е Ендърман. Омула! О, перфектно как сте се сетили за това. Опа! Фак! За какво трябваше да бъде? Неква тъпа арена. Спирай, бе! Кърлиш! Бат Мириджи, ела. Бягай! Фак. Катал, катал. Тук мисля да сложим глава на крипър от арена. Че? Имам дори дълги за това. Не чудащи всеки ъгъл. М3 стара ли така идея? Стара ли така идеята? Да, не става. Айде спаваме Уитнер. Кой? Уитнер. Как да спомним Уитнер? Интересно. О, мен! Защо? Защо? Така. Гого, взимай ти Аврам или Пешо. Кой вземеш? Аврам или Пешо? Кажи, кой вземеш? Аврам или Пешо? Може ги да правим. Кой да? Кой да? Да се състезаваме с финчовци, бе. Айде да направим пистата, която мисля, че ще продължим да правим видеоклипове на нея, когато свърши. Да, ще правим състезания с свинници. И то ние ще го... И то ще е от нашия профил и в БГ. Няма ли да си направиш реклама, бе? Няма ли да се направя? Реклама на профила. Ето го, микрофония! забелязва. Ето го и Омър, фак! Микрофония! За IP пишете, ние ще ви кажем дали искаме да чуем. Не бе, аз съм оставил IP под описанието. Той е Омър, само трябва да го направи за повече хора. Попайте! Ето Майя. Не го пишете това, е. Пистата Не, тук е, ще не продължим. Аз не бях за пистата, не е. Не, готино е така. Метап, как да се качим? Виж колко е малко пространството за кон. Не за кон, бе. Това е състезание с пресета. Не е с пресета. Последния път с пресета е. Следния път беше с пресета. Защото не мога... Ако помните епизода, не беше хипер смешно, когато имаше пресета играещи в Харем.